Паламудът е причината за основаването на Аполония Понтика. Това твърди созополският учител Йоанидис, издал през 1933 г. в Солун книгата «История на Созопол». От дълбока древност риболовът е всъщност истинския неподправен живот на този град, неговото битие, любов, страст и начин за препитание. Гръцките полиси по днешния български бряг на Черно море са изнасяли огромни количества консервирана риба за Елада. Най-големият износ е идвал именно от Аполония и е носил добри доходи на гражданите си. Съоръженията за риболов и през античността и през средновековието са били същите, които са използвани от созополчани до средата на 40-те години на 20 век – таляни, грибове и лодки. На рибаря Георги Червенков и дядо му и баща му са били капитани на талян. Той поема щафетата. Споделя, че този занаят е на изживяване, докато кърпи мрежите. На времето мрежи са били от памук, памуклийки. И всеки ден рибарите взимаха мрежите и слагаха мрежите. Значи над вечер слагат мрежите, сутрин ги прибират мрежите, защото конеца слаб и ако духне времето, има вълна, мрежите се късат. И всеки ден се сушаха, въобще труда страшно голям. Но това беше поминъка на старите хора, на нашите дядовци, бащи. Денонощно бяха на море, цяла нощ са били на море и като имате предвид, нямаше тогава двигатели. На гребла от Ропотам, от Созопол ще дойдат, ще дадат рибата на борсата, но обяд ледно ще починат 1-2 часа, ще станат, ще съберат мрежите, ще дойдат, пак ще ги поставят на лодката и на гребла, заминават на Ропотам, на гребла, като имате предвид. Нямаха двигатели тогава. И така си изкараха живота. Рибата се е съхранявала осолена или сушена. Така е пътувала и през античността до Елада. Много риба се соляло в големи бъчви, които са отрязани наполовина, казвали са се лакани. Солената риба е стояла на баския или е била потисната с един камък. В етнографския музей могат да се видят и още рибарски принадлежности, с които созополските рибари в миналото са влизали в морето. Това беше основният поминък на Созопол – риболова. Различни видове мрежи има. Има и калкански, които се плетат с парче дъщица. И то на крака. Иглата, с която се плете, се каза по-рибарски лакета. А това е канон. Всички жени сплетяха преди години в Созопол. Това беше целият град. По столовите се нанизваха мрежите и се плетяха. На пожълтелите снимки се виждат и старите аламани – лодките с гребла. Всяка аламана е имала екипаж от 10 души, един капитан, управляващ посоката на лодката и 8 гребци. До средата на миналия век в Созопол все още са извършвали риболов с аламани. Рибарите са вграждали метална монета в основата на лодката, за да бъде здрава и желязна в своя поход в морето. И в Созопол имаше 2-3 чорбаджии, които имаха такива аламани. Един от тях беше Яни Пинел, един от най-богатите чорбаджии. Като те тогава имаше скумбрия и ходиха за скумбрия, основно ходиха за скумбрия. Сега 12-метрова аламана се издига в стария град на Созопол. Автентичният прототип на старите лодки е символ на града и разказва за историята на риболова в Созопол, като същевременно е туристическа атракция. Но ако искате да усетите духа на този древен занаят, просто идете на пристанището. Там със сигурност ще срещнете някой стар рибар, който ще ви напомни за онзи герой на Хемингуей, в който всичко било старо, освен очите му, с цвят като морето.